Добре, айде. Чакай да далече да се вижда всичко. Дай. Ама това вече за какво беше, да знам. Я снимай за малко. Да направя силото, че сега малко ми дойдох. Това беше буквално, да. Какво стана с групата, ще я правим ли? Да, не знам, ще видим. Чакай сега, дай да снимаме най-хубавите, нали, части. Не, сега. Люси, плочки. Почки, да, почки. Хубаво. Това са нашите двама трениранари. А сега... Аз защо нищо не мога. А сега, ето мускули на крака. За мускул на крак ли искаш? Ти си на прасет само. Аз съм на другата част. Името малко аз баси мускул има на крака, да. Аз за горната част съм добър. Чакай. Я. Чакай съм. Давай. Я. Тук ми са обувките. Махам само раницата. Ще тук будни. Йо, готино колело вкарай, хайде. Заболил съм много. Не, сериозно се заболил много дълго. Ще изрежем много неща, човек. Нищо не можем още. Ние ако трябва да се четем с клипа, трябва тук се представим най-добре. Много добре трябва да се представим, а ние още нищо не можем. Само се въртиш, човек, така.